Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате панирен калейдоскоп. В предаването днес ще ви пренесем в атмосферата на Агра 2012 и ще ви срещнем с изложители, които и тази година ще участват в престижния Агрофорум. Те демонстрираха множество иновации на своите щандове и предизвикаха интереса на посетителите специалисти. Насекомо за борба с доматения молец бе една от новостите на Агра 2012. Тя бе експонирана от българска фирма, представител на белгийска компания. Международен панаир Пловдив. Създаваме нови възможности. Господин Никол, вие сте от традиционните изложители в Агра и всеки път представяте новости на вашия щанд. Тази година какво ново представяте за посетителите? Като фирма, която предлага модерни технологии на градинарите, Аграта е най-важният форум за нас през годината. Тази година сме представили, освен новия модел кошерна, също така и няколко насекоми, които показваме на клиентите, които са за борене, за борба срещу доматения молец и срещу белокрилката. Иначе традиционният ни щанд, който представлява оранжерия, отново сме го представили и очакваме клиентите, българските производители, да се модернизират с наша помощ. А какви са тези насекоми? Това е една хищна дървеница, макролофус се казва. След като се развъди в достатъчно големи количества, тя е в състояние да има всякакви нападения, както от така и от доматения молец и от акари до известна степен. Тя само за оранжери или е? По принцип, комите, които се използват за биологична борба, трудно се използват заради многото фактори, които влияят на производството на открито. Изключения. Специално тази дървеница си е само за оранжери. Има интерес. В основни линии трябва различна е дейността на агронома, когато се използва биологична борба, в сравнение с дейността му, когато е чисто химична борбата, но има интерес, да. Кажете ни как го оценявате това ваше участие тази година? Тази година ми се струва, че имаме по-добър резултат от миналата и се излиза лека по лека от кризата, но за да кажем, че кризата е свършила, изцяло зависим от Държавен фонд земеделие, дали ще си свършат работата там. На време. Точно така. А какво ще кажете и за организацията тук в панаирния комплекс? Организацията е, както всяка година, идеална. Тази година имахме и един цял ден семинари на 7 март. Представяхме различните технологии на нашата фирма. Тук в тази палата бяхме. И смятам, че както всяка година е много добра. Професионално оборудване за ферми в областта на животновътството представи на своя щанд на Агра 2012 българска компания, представител на няколко чуждестранни фирми. Нейните иновации предизвикаха интереса на посетителите специалисти. Какво представяте на вашия щанд на Агра? На нашия щанд на Агра, фермерите, които искат да се запознаят с нови технологии при отглеждането на бройлери, кокошки носачки, патици и всякакъв друг тип птици, могат да се запознаят с абсолютно пълни и 100% автоматизирани системи по производствения процес. Имам предвид хранилни системи, които биват или верижно олийни, както тази, която долу виждате, построена около гнездото, или тубусни хранилни линии, поилни линии, които могат да бъдат или от най-обикновените автоматични поилки, или могат да се състоят от нипелни поилни тръби, силози, транспортни групи за фураж и много други системи, които са произведени от може би 9 или 10 фирми, които ние представяме, които са испанска, холандска, фирма от Израел, няколко турски фирми, една италианска фирма за отоплители. Тоест доста пълен набор, който да отговори на всички изисквания и нужди на птицевъдите. Към коя от всичките тези системи, които предлагате тук, проявиха най-голям интерес птицевъди? Най-големият интерес, очаквано за мен, беше към автоматичното гнездо и скаровия пот. Изхождайки от директива 74 на Европейския съвет, определяща минималните изисквания при отглеждането на кокошки-носачки.
изхождайки от прилагането и в действие от 1 януари тази година, автоматичното гнездо, бидейки алтернативна система за отглеждане на кокошки носачки, отбеляза рекорден интерес, така да се каже. Отпадането на батерийните клетки, старите клетки, в които на една кокошка се падаха 450 квадратни сантиметра площ, обитаема. Отпадането на тези системи предизвиква все по-голям и по-голям интерес към автоматични гнезда, волиерни системи, евроклетки и всякакъв тип алтернативно отглеждане на носачки. В този смисъл, щом е проявен такъв огромен интерес, успяхте ли да сключите тук сделки? Да, слава Богу, имаме вече и няколко сделки. Някои малко по-малки, някои малко по-големи. Но определено очакваме, че това няма да е края, така да се каже. Тоест, тепърва продължаваме. Казвам продължаваме, а не започваме, защото ние вече имаме няколко обекта в България, които работят точно с такъв тип гнезда, автоматични и скаров пот. Тоест, можем да кажем вече, че се въвежда системата за щастливи кокошки в България. Абсолютно, абсолютно. Вече имаме няколко места, тоест доста места в България, някои от тях екипирани с наши оборудване, където кокошките са напълно щастливи. В тази връзка каква оценка давате на това си участие тук на Агра? Ако трябва да съм максимално откровен, винаги има на къде да бъде подобрено едно участие на Агра. Тази година, разполагайки с малко по-голям щанд и малко по-атрактивен, надявам се да е бил за посетителите от миналите години, имахме възможност да покажем някои системи, които по принцип са малко по-обемисти и трудно успяват да бъдат видяни от обикновения посетител на Агра. Имам предвид гнездото, например с каровия пот, което разбира се в тази си конфигурация може да служи само като мостра. Разбира се, но за първи път могат при нас да погледнат, да пипнат с карата примерно, да се убедят, че е от бяла пластмаса, т.е. нерециклирана, първо качество, защото по тази скара реално ще има хора, които ще вървят, ще има много животни, които ще са върху нея и със собственото си тегло те трябва да останат там, а не да се щупи скарата. Тоест за първи път можем всички неща, които благодарение на над 25-30 годишния опит в тази сфера, всички неща, до които те са стигнали като ноу-хау и като производствени възможности, можем вече да ги дадем на крайния потребител, да ги докосне, да ги види, да му бъде обяснено как функционира, по какъв начин всеки един от производствените процеси ще бъде извършен с конкретния детайл. Не за първи път участвате на Агра. Какви са впечатленията ви от организацията в панаирния комплекс? Организацията, както винаги, е на ниво. Това, което прави впечатление тази година, е малко по-големия интерес от страна на посетители, имам предвид и количествено, и качествено. Тоест, да, добра стратегия и може би един правилен път на развитие избран. Надяваме се другата година да бъде дори още по-добре. Международен панаир Пловдив. Създаваме нови възможности. В следващото предаване очаквайте още актуална информация за Агра 2013, която ще се проведе от 5 до 9 март в Международен панаир Пловдив. Благодаря ви, че избрахте панаирен калейдоскоп и Нова българска телевизия.